Просто гледай да се виждам. Ако трябва да се дръпни малко там към ъгъла. Как ми се тере? Това му записва, защото ме е тук. Браво. Не мога да ги дръпна малко. Просто гледай да се виждаш. Не да я кашляш. Разваляш да. Виж, че прилича малко на хълчите момента му. Виж какво става. Писат ми за одялото. Записа се. Готов ли? Да.